Здравейте, аз съм Юлия. Добре дошли в моята мини рецепта. Днес ще ви покажа моето универсално тесто, с което може да направите всичко. От мекици до хлебчета, кифлички, каквото ви се доеде. Най-хубавото може да се замразява. След размразяване си остава все така меко и вкусно. Айде да започваме. Ето какво ви трябва. 1 кг брашно, 1 бълтък, 1 пакетче мая, 2 чайни лъжици захар, 1 чайна лъжица сол, 1 чаша около 100 мл олио, 1 супена лъжица оцет и хладко мляко около 250 мл. Умесвате, оставяте да втаса, оформяте както искате и готово. Аз правя с него хлебчета, само хлебчета с копър, с моцарела, с маслини и всякакви други вариации. Ако искате още такива рецепти или пълен наръчник с идеи, какво да приготвите с това тесто, напишете в коментарите "Искам" и не забравяйте да ме последвате за още вкусни идеи. Благодаря ви много!